Давай, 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 давай. Първия връх след 20 минути тичане. Браво! Да. След 20 последователност връх Камен дел, последния за деня, ще се прибираме от Витоша за пореден път на Челници. Кучето. Как стой? Ого, тук са. Така. Искаш аз да се качи да поем отгоре. Главната пътека за Камен дел. Успяхме леко цялата си пред. Ето го отсреща предполага. Видим, има хубава пътечка през Клек. Време. Това небето как се вижда се едно и София, която от връх Камен дел. Ама ние сме пешени на тъмно, ама бандата на толкова тъмно не сме се спускали никога. Часа е 8:15, тъмно, налеко. Паш.